Здравейте, приятели! Продължаваме поредния летен отпускарски обзорен цикъл на контракоментар. Искаме и се днес да обсъдим едно събитие, което буквално е новина от последните 24 часа, може да се каже не повече, случило се в Кавала. Български гражданин на 36 години, поне според данни от гръцките медии, сваля флага. Ето това е картинката, това е снимката от въпросното пристанище. И вероятно дори точно този флаг, вероятно той го е свалил за да развее на него българско, за да развее на него място българското знаме с възгласи Кавала е българска, тук трябва да се вее българско знаме. Комплексарщина. Според мен това е комплексарщина, която е именно в резултат на така дългогодишното, може да се каже, целенасочено систематично втълпяване в главите на българската аудитория, разбиране, че България никой не ни уважава за нищо, никой нас не ни слуша, никой не ни дава право на избор и никой не ни позволява сами да определяме своята съдба. Всеки ни се меша, и то не всеки, а няколко големи сили ни се мешат във вътрешните работи и ни отнемат суверенитета. Комплексарщина, която избоява по този начин. Тя избоява през пилони, избоява през флагове. И няма нищо по-комплексарско от това да отидеш в една общо взето спокойна европейска държава, част от Шенген пространството, държава, в която въпреки всичко правосъдието има връх, справедливостта тържествува през процеса съдебния и там ти да си позволиш да свалиш техния национален флаг и да издигнеш български национален флаг. Отново, това е комплексарщина, около която ние спорихме съвсем доскоро в България, когато коментирахме рожен и пилона български флаг на върха на този 111 метров пилон в рожен. Но сега говорим конкретно за Кавала. Кавала е един изключително интересен град с повече от 27-8 века история. Най-ранната препратка за създаването на този град твърди, че той е възникнал около 7 век преди Христа. Не по-рано, но не по-късно от 4 век преди Христа. Тоест, буквално 24, 5, 6 или 7 века история има този град. Той е бил много важен в състава на Римската империя, бил в състава на Източно-Римската империя, също така е бил пристанище по време на Македонската ера, носил за известно време носил името Христополис или град на Христос. В ранната българска история той е бил, имало е периоди, когато е бил под владение на българските царе и ханове, но най-новата му история, тази от 20 век и 21 век, разбира се, в началото на 20 век той, Кавала, е град с 5-6-7 хиляди души, не повече. Тоест едно сравнително малко градче, сега е около 50 хиляди души. През 1912 година той е бил закратко от български контрол, превзет от българската армия. Това е по време на Балканските войни. След това, съвсем скоро след това, може би година и половина, не повече, максимум 2 години, е отново върнат под гръцки контрол. През 1941 година на миналия век, в разгара на Втората световна война, Кавала отново минава под български контрол, администриран от българската армия, от българската държава. И с края на Втората световна война, през 1944 година, отново се връща под гръцки контрол, връща се в пределите на Гърция. Това е Кавала, историята на 27-вековната история на Кавала, събрана в няколко секунди, бърз преразказ. Сега, стана дума, според мен, че това наистина е някаква много ярка, проявна форма на комплексарщина. Опит да се изрази някакъв патриотизъм, да се покаже, да се демонстрира някакъв патриотизъм. При това от човек, който, ако вярвам на снимките, които се появиха, негови снимки, които се появиха в публично пространство, аз още не съм се уверил, че това е той, затова няма да ги покажа. Но това е типичният български патриот с невероятни татуси по цялото тяло. Отдавна плочки на корема са преминали в така признак на това колко бира е изпил въпросният човек. И дори на част от тялото му, на корема му е татуирана и свастика. Но отново повтарям, ако вярваме на снимките, аз още не съм се уверил, че това е той, затова няма да я покажа. Този тип бирен патриотизъм, всъщност отивайки до Гърция, една спокойна, пак ще повторя, една спокойна европейска държава, част от Шенген пространството, част от еврозоната, туристическа дестинация, в която огромна част от българските граждани предпочитат да си почиват също така през лятото. Отивайки там, явно изпил няколко мастики в повече. Градуса на мастиката, съчетан с градуса на въздуха навън,
му е подействал по този специфичен начин и той в измик на патриотизъм, юнащина и българщина свалил гръцкото знаме, сложил българското знаме и казал, тук е България, тук ще се вее българско знаме. Според мен всичко ще свърши добре, ако той просто беше отишъл в полицията, беше изчакал да го задържат и беше казал, вижте какво напих се, пирах тук 2-3 мастики в повече, вашето узо е много добро, страхотно, аз много уважавам Гърция, много обичам гърците, вие сте наши почти братя, може да се каже, ние почиваме на вашето море. Съжалявам, случиха се тия неща, голема глупост направих, няма да се повтори. Според мен всичко щеше да мине тихо, кротко и спокойно, ако не беше се случило това, което се случи след това. Той не иска да остане в Гърция, въпреки че са му свалени номерата от колата, за да не може да не пусне Гърция. Опитва се да премине, може би, на штурм пропускателния пункт, да мине през бариерата, да мине през контрола и да стигне на българска територия, заловен е в България и е предаден на гръцкото правосъдие, поне това е официалната информация, която в момента циркулира. Лично аз смятам, че ще бъде добре за него да премине през пълната процедура на гръцкото правораздаване и да се увери в това колко ефективна е гръцката правосъдна система, тъй като това ще бъде полезно и възпитателно за всеки един патриот. Сигурен съм в това нещо. Квази патриот, тъй като това не е патриотизъм. Това е някакъв опит да се демонстрира някаква юнащина, такава наша криво разбрана байгановска юнащина. С един акт, който дори да приемем, че има някакви исторически основания за подобен сантимент, той няма нищо общо с реалността. Защо смятам, че няма нищо общо с реалността? Отново, защото говорим за чиста проба комплексарщина. Представете си какво би станало или по-скоро си задайте въпроса защо подобен патриотизъм не се случва, да речем, в Сърбия. Защо някой български юнак не отиде в Ниш, даже не в Ниш, в Босилеград, не свали сръбското знаме и не развее българското там? Аз се досещам защо. Защото най-вероятно сръбската полиция не би дори допуснала за секунда ситуация, в която той да може да штурмува, да се опита да штурмува българо-сръбската граница и да се прибере в България. Дори нямаше да се стигне до ситуация, в която сърбите да тестват дали българската полиция и правосъдна система ще им предаде нашия сънародник за правосъдие. Ето по тази причина подобна случка ще се случи не другаде, а в една тиха и спокойна Гърция, някъде по бреговете на Егейско море, в едно нито голямо, нито малко, но спокойно, с богата историческа култура, 27 века град, какъвто е град Кавала. Босилеград или Ниш не са единствените примери, които могат да бъдат дадени. Всъщност, наистина нещата опират до това, че този тип патриотизъм почива върху усещането за лузърство. Усещането за това, че на нас нещо ни е отнето. Отнета ни е слава, отнето ни е величие, отнета ни е територия, отнета ни е сила. И ние трябва точно по този начин с сила да си върнем тази слава и величие. Може би прекомерната употреба на сила е в основата на това, което вчера обсъждахме с вас. Тази част от болестта на нашето общество, в която, според която или като симптоматика на която е нормално да пребиеш, да нарежеш, да острижеш своята приятелка, защото тя те е изневерила. Нормално е логически да я сравниш с фар на кола. Значи, ако ти изневериш, тя може да щупи колата ти, а ако тя те изневери, ти ще я острижеш до гол. Комплексарщина. И тази комплексарщина, че на нас нещо ни е отнето на сила, че ни е отнета някаква слава, някакво величие, някаква свобода или суверенитет, тя може да избои да намери израз именно в една свободна, спокойна, що годе законова европейска държава, каквато е Гърция. Друг пример, който може да бъде даден, не само Ниш, например, защо някой български юнак, позовавайки се на исторически факти и събития, не отиде и не направи също в Одрин. Също подходящо място, съгласете се, исторически, имаме достатъчно основания да твърдим Одрин е български, тук ще се вее наше знаме, а не тяхното. Искам да видя този патриот с статусите, с свастиката, ако това е той, разбира се, да отиде в Одрин, да свали турското знаме и да развее българското знаме, да каже Одрин е България, Одрин е български. Нашата българската душа се простира далеч отвъд пределите на българската граница и тук ще се вее български флаг. Комплексарщина, уви, за съжаление,
Това е комплексарщина и нищо повече. Всъщност стигна до момента, в който може би трябва да ви споделя нещо лично. Буквално преди дни, ден-два преди информацията да се стовари върху нас за българина юнак, който развява българско знаме в Кавала, аз разговарях с мой приятел. Той също замина на почивка там. Той дори в момента мисля, че все още е там в Кавала. Ще го разпитам, като си дойде. И той се пошегува. Ние разменихме шеги, разбира се. Една от шегите, които обсъдихме, беше точно тази. Той вика, отивам, казва, в Кавала, да развея българския флаг над изконна българска територия. Това беше ирония, повтарям, сериозно, подчертавам дебело, самоирония дори, ако щете, препратка към българския псевдопатриотизъм. Нито той е достатъчно интелигентен човек, образован, просветен, с добра професия и така нататък, нито аз бихме направили подобно нещо. Но това, което ме впечатли, че всъщност нашия разговор беше пророчески. Буквално ден, два или три след нашия разговор, дойде информацията за българския юнак патриот, който отива на пристанището в Кавала, ето го отново да го видите, сваля гръцкия знак и развява българското знаме. Точно с тези думи. Кавала, Кавала е българска, тук трябва да се вее българско знаме. И може би да приключим днешния епизод, той ще се окаже малко по-кратък от традиционните обзори, които правя, но ми се струва не по-малко съдържателен. Всъщност, това наистина е удар по репутацията на България. Тук, естествено, държавата не може да бъде отговорна за глупостите или за глупостта на всеки един индивид, който носи български паспорт, който е приносител на българска лична карта и преминава, пътува из Европа, преминава контролно-пропускателните пунктове, легитимирайки се с български документ за самоличност. Но българската държава, за съжаление, е потърпевш. Тя е жертва на подобен псевдопатриотизъм, комплексарщина, която систематично е култивирана. Няма да се връщам към началото на тези думи мои. Но в крайна сметка, наистина, насажданото разбиране, че на нас някой нещо ни отнема и нас винаги някой с нещо ни прецаква някъде. Комплексарщина. Нито България е малка държава. България по европейските стандарти е средно голяма държава. България по европейските стандарти е държава с среден брой население. Само по приходи изоставаме, но това съм сигурен няма да продължи дълго. То ще се поправи рано или късно. Но въпросът ми е за това, че това е репутационна щета за България. Аз си направих труда да прегледам част от около медийните издания или коментари в македонския Twitter, да кажем така. Вече има иронични, но достатъчно твърди критики към техния външен министър Бойо Османи, който вместо да се възползва от случая и да обясни на Страсбург какви идиоти сме ние българите, не го мисля, това му подсказват на македонския външен министър, той още не се е възползвал от този случай. Тоест, казуса с българина юнак, сварил гръцкото знаме и развял българското знаме в Кавала, има потенциал да се превърне и в един неприятно горещ картоф за българското външно министерство. И в крайна сметка, може би да завършим отново с препратка към нашата българска обществено-политическа ситуация или нещо, което може би след време някой изследовател ще се опита да го обясни през народопсихологията на българина. Ситуацията е толкова токсична и болестта в обществото обхваща не само разбиранията за допустимост по отношение на насилието, дали е нормално или не, заради изневяра да острижеш до кожа, до кръв своята приятелка, но това болестно състояние се разпростира и върху този квазипатриотизъм. Представете си ситуацията, в която наистина някой пътува часове наред, минава граници, лее пот, за да отиде някъде в едно градче, тихо и спокойно градче, гръцко градче, каквото е Кавала, и да предизвика този за сега поне българо-гръцки медиен циклон. То даже не е фурор все още, не е тайфу, не е някакъв ураганен вятър, но е някакво вълнение медийно. Той отива там, отново в близо 40 градусови температури и жеги,
сваля флага, гръцкия флаг от пилона на пристанището в Кавала, вдига българското знаме на негово място. Цялата тази драма около опита му да премине на мръсна газ през границата и да се скрие в България. А също това е показателно. Той не отива там пред гръцкия съд. Не казва, Кавала е българска. Искам да защита тези свои политически убеждения. Той бърза с свалени номера да мине през гръцката част на границата и да стигне на българска територия. Защото тук този патриотизъм вирее. Той ще бъде посрещнат добре. Обаче удря на камък. Върнат е в Гърция, доколкото разбирам, и ще мине през цялата процедура на гръцкото правосъдие. Така че това е днешния епизод на Контракоментар. Аз ви благодаря за това, че бяхме отново заедно. Благодаря ви за търпението, за това, че проявихте интерес и изгледахте и този летен, обзорен, ваканционен епизод на Контракоментар. Пишете коментари, ще ми бъде интересно да чуя вашето мнение по обсъждания казус. И разбира се, бъдете активни. Споделяйте видеото, слагайте лайкове, споделяйте го. Тъй като това е начинът, по който Контракоментар ще стигне до повече хора. Колкото по-активни сте вие на канала на Контракоментар, толкова по-голяма е вероятността YouTube да го предложи в предложенията на тези, които гледат различно съдържание в YouTube. Подкрепата ви е изключително важна. Този проект продължава да съществува и не изчезва благодарение на вашата подкрепа. И аз, разбира се, съм ви благодарен за това. Тя може да бъде оказана през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията membership или членство в канала. И разбира се, може също така да използвате другите две възможности, Super Chat и Super Thanks. И двете са активни, когато гледате първата активна, когато гледате на живо, втората активна, когато гледате епизодите на запис. Мои партньори и рекомендатели са културният център G8, място за европейско художествено кино, намират се на Гласно номер 8 в София, или са Гласно номер 8. В момента тече тяхната лятна програма Кино за пътешественици под открито небе, летен кинодвор. Разгледайте им програмата, разгледайте им сайта, вижте техния рекламен спот и след това се разделяме до утре. Ето ги G8. Това беше днешния епизод, обзорен, летен, ваканционен, контракоментар, извънредно включване по актуална тема. Благодаря ви за това, че бяхме заедно и тези почти 20 минути. Ще се видим утре с поредния епизод. Това е всичко за днес. Бъдете живи и здрави. Лека вечер и късмет.